Днес бързо, лесно, вкусно. Богат домашен пай с плънка от кайма и гъби, хрупкава коричка и неустоим завършек. За десерт отскачаме до традиционния венециански фестивал, приветстващ пролетта. И едно изкушение с аромат на портокал и моркови. Бързо, лесно, вкусно започва. Останете с нас! Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще направя един много лесен за приготвяне, сравнително бърз пай с разнообразни продукти. Ще стане много вкусен. Главно ще използвам ето тази сурова наденица. Тя ще придаде вкус. Вътре има достатъчно подправки. Можете да използвате каквато наденица пожелаете. По-пикантна, с повече подправки, с повече пипери или по-неутрална. Главен участник ще бъде моцарелата. Ще има повече моцарела, малко гъби, домати и едно много лесно за приготвяне тесто. Ще започна първо с него. За целта имам 200 грама брашно, което пресявам. И в съотношение 2 към 1 прибавям газирана вода, значи 200 грама брашно, 100 мл газирана вода, 100 на вкус, около 1 чайна лъжичка, малко оцет, около половин супена лъжица. Той ще направи тестото доста меко и еластично и около 1 до 1 супена лъжица и половина зехтин, около 30 мл. Както виждате, освен газираната вода, нямаме друг набухвател. Целта не е да имаме бухнало тесто, ами еластично, меко тесто, което да покрие нашия пай. Няма да е основа, а ще го покрие. Това тесто е подходящо за всякакви солени пайове, капаци или пък ако направите по-голямо количество, можете да ползвате и за дъно на пая, и за капак. Така че бих казал, че е универсално. Достатъчно. Прехвърлям в същата купа, покривам го с стреч фолио или някаква хартия и го оставям на стайна температура, буквално докато си приготвя плънката, което ще ми отнеме не повече от 10-15 минути. Вижте за каква красота става въпрос, може би доста от вас ще се почудят какво е това. Това не е клон от череша или от вишна, а това е лавров лист. Или иначе казано дафинов лист от района на Царево. Абсолютно български. Виждате колко е свеж, зелен. Днес ще го използвам, за да придаде един страхотен аромат на нашата плънка. Залавям се с нея. Слагам тиган да загрява на котлона и първото нещо, което ще сложа вътре, е нарязан лук. Режа го на купчета. Слагам струйка зехтин и леко запържвам лука. За да стане по вкусен лука, да омекне и да стане по-сладък, ще му прибавя една щипка захар. Ето така. Дръжте го на котлона не повече от минута, защото от тук нататъка, така или иначе, той ще се готви още дълго време с присъствието на следните неща. Както казах в началото, ще използвам ето тази наденица,
която е лично пълнена от мен. Знаете, че със Сути доста често обикаляме по разни събори, събития, готвим за много хора и пълним на място такива наденици. 100 метра, 200 метра суджук, който сготвяме пред хората на голямото ни барбекю. Ето така накъсвам наденицата. И започвам да разбърквам, за да може да се позапържи от всякъде заедно с лука. Чесън няма да слагам, тъй като в тази наденичка има сух чесън. Има малко чубричка, български вкус. Има, разбира се, малко кимьон. Общо взето, когато имате някакъв вид наденица, стига да имате въображение и желание, можете да експериментирате всякак. Намалявам огъня и оставям да се запържва леко каймата и се залавям с гъбките. Вътре в плънката ще сложа малко гъби и една нарязана на купчета зелена чушка. Тази чушка ще придаде един по-свеж момент на плънката. Разбира се, ако желаете, можете да сложите и люта чушка. Въпрос на вкус. Аз в последствие ще сложа най-отгоре, ще видите към края на предаването, ще сложа един пикантен салам, тип чоризо или пеперони. Люта чушка няма да прибавям. Нарязвам и няколко гъби на слайсчета. И след като каймата се е позапържила, вижте, леко покафенява, слагам чушките, леко разбърквам и без да губя време прибавям гъбите. Засилвам котлона, за да могат гъбките да се запържат, а не да пуснат водата си и прекалено да омекват. И така за няколко минути. Казах, че плънката ще е бърза. Нищо не ми пречи в момента да сложа и малко маслинки. Обезкостени, разбира се. Сорт каламата или стафидаки. Разбърквам. Слагам малко черен пипер и малко сол. Казвам малко, защото наденицата е овкусена. В случая прибавям толкова, колкото да овкуси останалите продукти. Слагам пасирани домати, около една чайна чаша. Разбърквам и понеже съм загори тенджера, сега се сещам, че забравих най-важната подправка. А именно дафиновия лист. Слагам 2-3 листенца, абсолютно достатъчни са, да дадат своя аромат. Уха е много вкусно. Пробвайте плънката, тъй като от доматите може тя да стане прекалено кисела, но аз мисля, че тук съм постигнал баланс, ама че вкусно. Нужна е малко течност, тъкмо да мога да изплакна купичката от доматите. Ето така, сипвам вътре, оставям да покъкри още минута-две, докато остане на мазнина и няма излишна течност, което се случва много бързо. Плънката ми е почти готова. Остава само да сложа какво? Моцарела. Аз съм взел от онази свежата, която е на топки.
Една такава топка ще настържа директно вътре в плънката, обаче спирам котлона. Плънката е гореща. Тази моцарела ще се разтопи много бързо. Ето така, разбърквайки, тя започва да се разтича и да се получават едни конци. Вижте колко вкусно става. Сочно, не прекалено суха плънка и плънката ми е готова. От тук нататъка, ето в този керамичен съд, ще се случва всичко. Това, което правя, е да прехвърля плънката вътре. Моцарелата пусна известна течност, но точно така трябва да се получи. Трябва да е сочна плънката. Прехвърлям тук, даже ще оставя дафиновия лист вътре, за да може да пусне в пълна степен своя аромат, тъй като забравих да го сложа по-в началото. Оформям. И идва ред на разточването на тестото. Поръсвам плота с малко брашно. Трябва да го разточим на една кора, която трябва да е малко по-голяма, отколкото съдът, в който ще печем. Дебелината на разточване трябва да е от порядъка на около 5 мм, не повече. Поставям отгоре. Взимам една вилица. И за да стане по-красиво, ето така, оформям по ръба. Натискам. Хем да стане по-красиво, хем да може да фиксирам тестото, колкото е възможно, разбира се, за да не се смъква, деформира и прочие. Така, взимам един нож и в средата правя един ето такъв разрез, за да може да не се надува, плънката спокойно да си къкри. Слагам го в силно загрята фурна, 210 градуса, за някъде около 15 минути. След това ще видите какво ще направя. Обаче, уважаеми зрители, погледнете колко е красиво. Сега, оставих си, имам още толкова моцарела, колкото използвах за плънката. Правя ето така. Отгоре обилно настъргвам от нея. Нека да има. След което взимам ето този салам. В случая е чоризо. Той е пикантен италиански салам. Нареждам по този начин. Ето, идеално. И вкарвам във фурната. Също така силна фурна. Според мен някъде за около 7-8 минутки. И сме готови. Вижте, скъпи приятели, за какво става въпрос. Общо не повече от 25 минути във фурната. Запечено, сиренцето се е разтекло. И сега не мога да не го пробвам. Я да видим. Ето това трябваше да се получи. Сочно, с много моцарела, с пикантен салам, гъбки и вкусна наденица. Майко мила. Я да видим. Не мога да опиша колко е вкусно. Това беше моето предложение за днес. Един малко по-различен пай с месо и моцарела. Сега ви казвам на здраве. Останете с Ади, за да видите един много интересен десерт. Чао!
Здравейте, кулинари! Днес ще ви приготвя нещо сладичко, от мен да мине. От време на време и аз правя сладки неща и се вдъхнових от едни много вкусни италиански кекшчета или plum cake им се казват, които много-много се ползват и употребяват и приготвят в всеки един италиански дом. Дали за закуска, дали за следобедна закуска или просто е така с кафето, с чая. Това, което днес ще направя е с моркови, с портокал и с част бадемово брашно. Идеята е да се получи нещо много меко, сочно и вкусно. Разбира се, приготвила съм си и домашен мармалад от портокали, което ще добави още една нотка сладост. Започвам веднага с яйцата. Имам 6 жълтъка, ще ми трябват. И 3 белтъка, по-отделно ще се разбиват. Това са едни от тези неща, които наистина се употребяват много във всяко едно семейство в Италия. Толкова много, че и големите производства и брандове, имена в италианските сладки изделия правят пакетирани също такъв тип сладки всъщност, с различни вкусове, различни консистенции. Може да е по-сухо, може да е по-меко, както това, което ми е идеята днес да приготвя. Отделих си 3 белтъка, слагам ги на страна. Другите ще ги държа, няма да ги хвърлям. Може да си приготвите омлет, бъркани яйца, само с белтъци. Или да ги използвате за нещо друго, по ваша оценка. Пак припомням, 6 жълтъка и 3 белтъка. Изсипвам по-голямата част от захарта към жълтъците. Другата я оставям за белтъците именно. И почвам да разбивам лека по лека. Вижте какъв хубав крем от жълтъците. Много го разбих. Идеята е да стане наистина в тази консистенция, която всъщност даже той така може само да се хапва с малко плотчета. Идеално. Оставям го на страна и с чистите, измити и почистени бъркалки продължавам за белтъците. Много е важно да няма нищо по тях. С щипка сол и малко по малко ще добавям и остатъчната захар. Винаги започвате без захарта, когато вече почва да се оформя една лека пухкавост, тогава почвате да добавяте малко по малко захарта. И белтъците са готови. Оставям на страна за малко. И много важен момент, да сложа да се разтопи маслото. И през това време, докато се разтопи, си взимам наново хубавите жълтъци и почвам да добавям другите елементи едно по едно. Брашното от бадеми. И всичко това в момента е важно да се разбърква с шпатула, да не е с миксера. Затова е много важно, ето така, отгоре надолу и отдолу нагоре. Нежно и елегантно, без да се влага сила и голяма бързина. Така, ще си настържа първо морковите. И съм си приготвила малко повече бак пулвер, защото
моркова ще добави една известна тежест на кейка. Така че е важно наистина да има елемент, който да накара да бухне цялата смес в фурната. Все пак търсим един, да стане един плътен кейк, но искаме и въздушност да има и затова полагаме толкова усилия в разбиването и на жълтъците, и на белтъците. Моркова го настърках и го добавям към жълтъците. И продължавам по същия начин, нежно и бавно да разбърквам. След всеки продукт ще правя това. Това всичко в името на пухкавото и сочното. Накрая, когато отрежем едно парче от този кейк и хапнем. Портокала настъргвам. Общо взето целия. Аз обичам портокаловия вкус. Така. Сока ще си помогна. Ето с тази хубава изтисквачка. Тук изтискваме целия портокал и използваме сока на един цял хубав портокал. Гледайте да ви е, да е по-сочен наистина и може би по-сладък. Защо не? Така. Чудесно. И отново разбърквам. Може и да му баяте на кейкса, му кажете хубави думи, на любов и благодарност и ще видите, още повече ще бухне и ще стане много по-вкусен. Слагам маслото. И отново разбърквам. Това е наистина един много богат и декадентски сладкиш. Има всичко. Има масло, има плодове, има бадемово брашно. Има много богати неща. Не е просто един така кекс, който да направите набързо. Трябва да му отделите повече внимание и наистина с хубави продукти. Сега, дойде времето за белтъците. Слагам първо половината, след което добавям и обикновеното брашно. Пак на същия принцип. Разбъркваме малко по малко. Ще добавя бак пулвера към самото брашно. Както казах, слагам и малко повече бак пулвер, за да може наистина резултатът да е оптимален. И се надявам да е така, наистина. Добавям лека по лека и брашно. Ще сложа направо и ваниловата захар към него. Така е една идея. Уверяваме се, че брашното не остава неразбъркано. Трябва да е хубаво хомогенно с цялата смес. Добавям остатък от белтъците и съм готова да го прехвърля в избраната форма. И най-после сместа е готова. От масълцето, което ми е останало, ще намажа формата и с малко брашно, за да може да не залепне. Много е важно. Другия вариант е, може да използвате и хартия за печене. Също е добра идея. И към това малко брашно ще си добавя още малко ванилова захар, за да стане още по-приятно и ароматно. Ето така. Разнасяме. Пренеса вече сместа във формата. Фурната на 180 градуса за около 45 минути. Много
много добре се получи. Мисля, че съм много доволна. Виждате как хубаво се изпекал. Чакам малко да изстине, защото е още много топъл. И нямам търпение да си отрежа едно парче. Затова съм си приготвила чинийката. Нямам търпение наистина. Да добавя малко от сладкото от портокали и да се насладя на това божествено нещо. Пробвайте вие, опитайте, бъдете смели и просто съчетавайте различни вкусове и продукти. Това е един невероятен кейк, мек, пухкав, с белтъци, жълтъци, разбити много хубаво, с моркови, с портокал и брашно от бадеми и много любов, разбира се, както винаги. Казвам ви чао и отивам да чакам с нетърпение да хапна едно парче. Уважаеми зрители, ако сте пропуснали нещо, можете да ни намерите в интернет и социалните мрежи. Там сме постоянно.